Justin, we had fun. Каравана ти пикая и не съм го усетил този малки. Мани тази камера. Да, бе.
И не съм се усетил, малки излиза от, излезе от караваната и си до мене. И ме гледа, викам, какво гледаш? Какво правиш на този дъж? Той ми вика, какво прави? Ти не знаеш, ти не правиш така. Викам, като вали, си държиш пишка, ти е така, опъваш и от дъжда, знаеш как расте. И си спика, и си влиза, мисля, една майка му ни носи храна за кучетата. И вика, майката ни разгони. Как завали дъж? Той отваря балконската врата, сваля си гащите и седи на дъжда и дърпа пак. Вика, няма премиране. Сега кажи как му е прекора на малки. Куристия. Куристия, да. От утре се правя мой първи заместник в гората. И заекът тръгнал, тичал насам, това ми го гледа магарето. И магарето отиват, дай лапичка, къса не става. Дай опашка не става и той казал, господа, да дам кура. Ще стигна до това, познал му кура. Топ, кура цъка, цъка и зазнал отгоре и казва, утре събрание на цялата гора. Като сега. Еднакви фланелки, това, ама знаеш как. Събрава се цялата гора и той казва, така и така. Вчера, еди кво си ми се случи, еди кво си, еди кво си. От днес нататък, понеже заека ми спаси живота, няма ли ме, мой първи заместник и господар на гората е заек. Ясно ли е? Ясно. Има ли някой? И още нещо. Всички, които са с малки курове, с по два телефона. Сега разбрали си толкова два телефона. Защото ако ми падне батерията... Не мога спаси! Шушка, с два разбрага, ама що си с три не мога да разбера, това ми е проблем.